Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с предаването «Животът отблизо». Аз съм Александър Русев. Днес ще ви разкажа за успехите на младите видински гребци от спортния клуб по кану-каяк «Ванто». Техните успехи са значими, защото станаха втори в крайното отборно класиране във възрастовата група за юноши, а на държавния индивидуален шампионат, който се проведе в края на лятото в Пловдив, завоюваха 31 медала, 13 от които златни. Тези завоювани успехи станаха повод за иницииране на среща на кмета на община Видин Огнян Ценков с ръководството на клуба, с състезателите, техните родители и учители. Нека видим! Искахме да се срещнем именно за да покажем нашето уважение и признателност към вас. Да ви поздравя освен вас, вашите треньори, в лицето на председателят на управителния съвет Юрий Йорданов, на Цветан Иванов и на другия ваш треньор, господин Илиев. Може би изпускам някой, защото не съм имал възможност да се запозная в подробности с всички, които са дали приноса за вашето добро представяне. Също и вашите учители, виждам, че тук има и учители, които в училищата са ви създали условия и нагласа вие да спортувате. Концепцията на община Видин с встъпването ни в длъжност, моята длъжност като кмет на община Видин и моят екип, заемайки ръководните длъжности на общината, беше да развиваме спорта в двете направления, като масов спорт и като спорт за високо спортно майсторство. Тоест, на базата на масовия спорт ние да развиваме талантливите, даровитите деца на Видин, които имат своите заложби, за да се развият като спортисти и да постигат високи спортни резултати. И вие сте пример именно за постигането на тези високи спортни резултати. Условията, които ние поехме като ангажимент да изграждаме и да създаваме, за да можете вие да спортувате, да имате всички необходими предпоставки. За момента сме ги изпълнили на известна степен. Това бяха субсидията, да осигуриме субсидията, гласувана от Общинския съвет в бюджет 2016 година. И с тази субсидия вие финансово да бъдете осигурени. Конкретно за развиването на спорта по кану-каяк имаме още много неща да свършим. Най-вече въпроса, който стои като много наболял, това е с гребната база. Там сме си изяснили собствеността и частта, която е общинска собственост. Ние ще поемем ангажименти и ще предприемем действия да я превърнем в нормален вид за по-добри условия за развиване на вашия спорт. Направихме обследване на сградата като носеща конструкция. Това мога да ви успокоя, че тя е здрава. Имаше определени опасения, че може би конструкцията да има някакви нарушения, но това е в добро състояние. Ремонтите, които предстоят, те ще бъдат осъществени естествено в възможно най-скоро време. Като се върна назад в моите спомени и това, което съм запознат, действително традициите на нашия край са най-вече в развиването на спорта гребане, кану и кану-каяк. Имаме много сериозни успехи, вие може би много по-добре от мен сте запознати и се радвам, че в тези времена, когато няма толкова добри условия, както едно време, за вашето спортуване вие успявате да постигате и високи резултати. Няма какво да кажа повече, другите неща, които ще ви кажа, може би ще се повтарям, така че вие заслужавате нашите аплодисменти. Поздравявам ви сърдечно и ви желая да сте здрави и да продължавате да бележите нови върхове в вашите спортни успехи. В знак на уважение към спечелените медали и към положения труд от младите гребци, кметът на община Видин връчи почетен плакет на председателя на управителния съвет на спортния клуб по кану-каяк Ванто Юрий Йорданов.
Юрий Йорданов припомни факта, че през последните 10 години, откакто съществува клуба, неговите възпитаници неизменно са в челната тройка на възрастовите групи, в които се състезават. И благодари на Община Видин за финансовата подкрепа, а именно за 30 000 лева гласувани от Общинския съвет. Благодаря на господин кмета и на Община Видин за признанието за тази среща. Аз какво да кажа, нашите успехи са ясни. Ние в последните 4-5 години сме неизменно в първите три отбора на България в възрастовите групи, в които участваме, а именно до 18 години. Искам обаче да кажа нещо много важно. Клубът е на 10 години вече. За първи път тази година Община Видин в лицето на господин кмета и неговия екип ние получихме абсолютно всички средства, които ни бяха гласувани от Общинския съвет, и не само това, а те бяха напълно достатъчни и ние за първи път тази година не сме на минус. И нашата амбиция от тук на там е не само да не връщаме назад представянето си, нещо повече. Оглеждаме се вече, но много по-напред искаме по-големи успехи да постигнем и от досегашните, защото средствата, които ни бяха осигурени тази година, ни дават надежда, сигурност, спокойствие, че можем да си вършим работата, както можем и знаем. И сме доказали. Благодаря. Кметът на община Видин, Огнян Ценков, също получи подарък от спортния клуб Окано Каяк Ванто, като получи и предложение да присъства на една тренировка на младите гребци и дори да се качи с тях в спортна лодка. Градоначалникът съобщи, че се подготвят промени в общинската наредба за финансиране на спортните клубове, така че в нея да бъдат заложени по-ясни критерии. Тази година размера на субсидията я определихме малко така в по-спешен порядък, защото закъснявахме, както в началото на всеки мандат се случва, но действително ние подходихме по начин, по който, проучвайки историята на спортните клубове, тези, които се развиват и имат спортни успехи, нали, към тях насочихме малко повече средства по размер, за да могат те да развиват своята дейност. И целта е точно такава. С приемането на наредбата за определение размера на субсидията към спортните клубове, ние ще заложим критерии за тези спортни клубове, които бележат успехи, които включват в своята дейност все повече и повече деца, а вашият спортен клуб Ванто е един от тези клубове. И по този начин финансовите параметри да са по-високи. Именно за да създадем този критерий от масовия спорт, в последствие даровитите деца да се развият в сферата на високото спортно майсторство. Мисля, че това е и правилният начин, по който ние трябва да развиваме спорта на територията на община Видин. На срещата бяха представени състезателите с най-големи успехи и най-много спечелени медали. Йоана Георгиева е спечелила 6 златни медала на държавния индивидуален шампионат. Веселин Вълчев е носител на 3 медала, 1 златен и 2 сребърни. И също така е участник в европейския шампионат. А най-малкият член на клуба е 8-годишната Ивайла. Аз се казвам Йоана Петкова Георгиева. Тренирам от 3 години вече. На това състезание на държавния индивидуален шампионат взех 6 златни медала. Три в моята възраст при пионерите и 3 при по-горната възраст при двойки младши възраст. Благодаря на треньорите на спортен клуб Ванто Видин и на моето семейство, че бяха винаги до мен и ми помогнаха за тези успехи. Казвам се Веселин Вълчев, на 16 години съм и тази година на държавния индивидуален шампионат спечелих 3 медала, 1 златен и 2 сребърни.
Също така участвах на Европейско първенство. И всичко това нямаше как да го постигна, ако не бяха моите треньори, моите родители и приятели, които ми помогнаха да стигна до тук. Аз се казвам Ивайло и съм на 8 години. Тренирам приемане. Благодаря на моите треньори и на моето семейство. Старши треньорът по гребане Стефан Илиев акцентира на спорта като възможност не само за здраве и за сила, а и като алтернатива на рисковото поведение у младежите и една добра възможност за себеизява в тази възраст. Добър ден! Добър ден! Банда голяма сме. За пръв път последните 7-8 години така сърдечно сме посрещнати от общината. Казвам ви честно, по-голям спонсор за нас от община Видин няма. Винаги съм го казвал и сега ще го така повторя. Базата, която ползваме, е безвъзмездна. Електроенергията безвъзмездна. Водата безвъзмездна. Е по-голям спонсор, това няма. На всичкото отгоре, всички гласувани средства от Общински съвет получихме. Това е благодарение на състава на общината, на нашия кмет. Аз тук си говоря с нашия председател. За последните 9 години, откакто създадахме клуба, спечелихме близо 280 медала. Аз съм си ги записал тук в тефтера, в моя лаптоп, да не го вада сега. 102 медала са златни. Чуйте ме внимателно. Така както сме тръгнали, след 2-3 години няма да им дадеме ръка в нито една дисциплина. Но трябва да се сплотим още, защото времето, в което живеем, е уникално лошо. На всеки един ъгъл, на всеки един светофар ще видите младежи, тинейджери, деца в 7-ми, в 5-ти клас пушат. Занимават се с криви нещо рутии. И тук отварям една скоба и казвам на родителите, на бабите, на дядовците. Моля ви се, импулсирайте децата да се занимават, ако не със спорт, да бъдат ангажирани, защото случват се много, много лоши неща. За първ път от последните 7-8 години, тази година, благодарение на ето тия двама тук, наши приятели от общината, ние получихме, няма да казвам цифрата, да не се обидат другите клубове, но тя е гласувана от Общински съвет, 30 000 лева. И си позволихме с моя приятел Цецо да получим някакви минимални средства. Ние заплата не получаваме 9 години. Това може да се провери в НАП, това може да се провери по така съвсем редовен законен начин. Но все едно, това не е най-важното. Най-важното е, че върнахме Видинския кану-каяк там, където е бил в годините назад. И ако така продължаваме, сигурен съм, че пътя към националните отбори и гарнитури ще ни бъде сериозно така отворена вратата. И отварям една голяма скоба и ви казвам, че в нашия клуб, без да си така да четкам моя приятел Цецо, работи един от най-кадърните треньори в България. Амбицията и начина, по който работи, подсказва, че той има бъдеще и ще се получат нещата. Тук обаче трябва да се сплотим, пак повтарям, защото се получава един отлив, който отлив трябва да си подадем ръка и да продължаваме заедно, сериозно напред. В края на срещата всички общинари, гребци,
и техните треньори направиха обща снимка за спомен. И си обещаха един на друг. Едните да бъдат подкрепа и опора във всяко едно начинание, а другите да продължат да завоюват медали в името на град Видин и на вечната река Дунав. Приятна вечер и успешна нова седмица!